Испанията, отиваме в Испания, където българи в Малага събраха собствени средства за изграждане на паметник на светите братя Кирил и Методий. Монументът ще бъде първият на Пиренейският полуостров. Какво е провокирало българите да се обединят 2 дни преди откриването на монумента? Илиян Велков разказва. Илияне, здравей! Здравейте! Южният испански град Малага е първият, в който ще бъде издигнат монумент на светите братя Кирил и Методий. Местната община вече е издала разрешително за поставянето на монумента. Той се издига с съдействието на всички българи тук от региона, изцяло дарения, а зад инициативата застават всички български асоциации. Вижте още. Идеята за паметник на светите братя Кирил и Методий тръгва от българското неделно училище в Малага, разказва неговият ръководител Радка Георгиева. Паметникът е бронзов барелев върху гранитна плоча и отдолу ще има текст както на испански, така и на български език, на кирилица. За нас светите братя Кирил и Методий са обединяваща фигура. Не само за българския народ, не само за славянските народи, а за православни католици. Миналата година за първи път са били връчени дипломи на първокласници, но липсвало подходящо място випускът да бъде изпратен. Сега и за първия, и за последния си учебен ден българчетата ще има къде да се съберат. Това ще бъде един своеобразен обединителен център на всички българи, на всичките ни културни традиции, както аз обичам да казвам, не само български, но и общославянски символ, който ще бъде и първия в Испания. Както знаете, има паметна плоча, поставена в Мадрид, посветена на Димитър Димов, но първия паметник на Кирил и Методий, на такъв важен исторически момент от българската култура, традиции и история, ще бъде положен именно в Малага. За Майя Нихризова, която е един от учителите в българското училище, работата с българчетата тук е кауза. Това да знаеш корените си и произхода си ти дава самочувствие като личност за напред. Има голяма роля в изграждането на личността. Мисля, че ако знаят своето семейство и род, ще бъдат с друго самочувствие по света. Достатъчно ли е заплащането за един учител тук в чужбина, български? Ами то, като погледнем на къде върви света и сегашната инфлация, никога не е достатъчно като заплащане, защото на нас ни се плаща лекторски час. Ние не идваме за самите пари тук, защото не може да живеем с тези пари, но пък за нас това е кауза, мисия. Паметникът на светите братя Кирил и Методий ще бъде открит на 5 април по време на българските дни.